Здравейте! В днешното видео ще си говорим за едни уникални пигменти. Ще ви разкажа малко повече за тях, ще им направя общо взето ревю и също така ще ви покажа ето тази визия, която сътворих с тях. Сигурно някои от вас, които ме следват в Instagram, вече са се досетили за кои пигменти говоря. Говоря именно за пигментите от Клепач Pro. Тези пигменти са просто уникални. Сигурно някои от вас поне веднъж са виждали в Instagram подобни снимки на пигменти, които под един ъгъл на светлината изглеждат един цвят, под друг ъгъл на светлината изглеждат друг. Общо взето много интересни неща. За пръв път пробвам такива пигменти и това е нещо ново в колекцията ми. Но без повече приказки, нека пристъпваме и към самите тях и да ви разкажа малко повече за самата марка. Клепач Pro е професионална марка за грим, създадена от руския топ гримьор Светлана Клепач. Клепач Pro притежава изключително голяма и богата цветова гама на пигменти. Имат над 200 различни цвята. Имат и 3 различни текстури: ситна или прах, средна и по-едра, която е определена и като искри. Общо притежават 7 типа пигменти, сега ще ви ги прочета. Дуохром, слюда, ултрахамелеон, пигмент, перла, мат и просто хамелеон. Изключително богато разнообразие, както се казва, за всеки по нещо. Друго интересно нещо за самите пигменти е, че могат да се използват както върху очите, така и върху лицето и устните. Общо взето универсални са. Аз, например, някой път ги използвам и върху тялото, защото един от пигментите дава прекрасен блясък и изглежда много красиво дори и върху тялото. Едни от най-интересните пигменти на Клепач Pro са именно ултрахамелеоните, които и за мен бяха най-впечатляващи, защото не бях виждала подобно нещо до сега. Характерните за тях неща са ултрафинната текстура, наистина са изключително фини и също така голямата пигментираност. Знаете, всички обичаме пигментирани сенки, пигменти и неща, така че ще ме разберете добре, когато видите слочовете. И всъщност най-ефектното при тези ултрахамелеонови пигменти е, че могат да бъдат различени два абсолютно различни цвята под различен ъгъл на светлината. Уникални са, просто такова нещо наистина, не знам колко път ще го повторя, но не бях виждала такова нещо до сега. И за тези от вас, които обичат по-дръзките и по-интересните грим визии, определено ще ви впечатлят, ще ви харесат много. Точно поради този свой ултрахамелеонов ефект, тези пигменти придават дълбочина на клепача и създават така наречения 3D ефект. Марката, между другото, предлага още и четки, доколкото знам, база за пигменти, и също така тинтове, които са много интересни и доколкото знам могат също да се използват и върху клепача, и върху устните, и като цяло са универсални отново. Сега ще ви кажа и цените всъщност. Ще ги оставя отдолу и в описанието, но все пак да ви ги кажа. Пигментите от основната палитра, които са от 1 до 189 номер и са по 1 грам и половина, са на цена 18 лева броя. Ултрахамелеоните, които са от номер 700 до 712 в малка опаковка 0,4 грама са 26 лева, а в стандартна опаковка, която е от 1 грам, са по 49 лева. Да, сигурна съм, че особено за ултрахамелеоните звучи доста скъпо, но в крайна сметка ви е необходимо супер малко количество от тези пигменти, а и аз смятам, че са нещо наистина уникално, което не всеки има в колекцията си. Ако искате и си падате по такива по-ефектни визии, определено си е добра инвестиция. Така, сега нека ви покажа и всъщност тези пигменти, които имам аз. Имам общо 4 пигмента. Първият от тях е в номер 90. Имената няма да ви ги казвам, ще ги изписвам, защото честно казвам дори не знам дали мога да ги преведа. Този нюанс е хамелеон и в момента него го нося в началната част на клепача. Изключително красив е. Той се променя от розово към зелено. Има зелени блестящи частици, които са просто уникални, или златисти. Те просто са много интересни и като погледнете един пигмент под различна светлина може да видите различни цветове, но този като цяло е с зеленикаво-златисти блестящи частици и розова основа, така бих го определила аз. Следващият пигмент е ето този красив син пигмент. Той е в номер 50 и не мога да ви кажа от кой тип пигменти е, защото честно казано не можах да намеря на опаковката никъде да пише.
но е изключително красив. Синя основа с златисти частици. Този пигмент на слънце, както и всички останали, изглежда просто уникално. Вече най-вероятно в Instagram трябва да сте виждали визия с него, както и в другия ми профил, в който качвам снимки на клиенти, модели и така нататък. Следващият пигмент е номер 705. Той вече е от ултрахамелеоните и се променя от едно маслено зелено към оранжево, червено, има и жълти оттенъци, просто са наистина много интересни тези пигменти. И последният, който имам, е номер 701. Той, с него вече сте виждали визии в Instagram. Той е просто сигурно любимият ми. Него съм го използвала в по-крайната част на клепача и той се променя от зелено в лилаво. Много интересен пигмент и определено ми е любим от всичките, макар че всичките са много ефектни и красиви, но този просто ме грабна още като го видях в каталога. Това, което е важно да знаете за пигментите и как да ги използвате, това, което ми препоръчаха от екипа на Клепач Про България, което бих ви препоръчала и аз, е да работите око по око. Тоест да правите първо едното око, нанасяйки пигмента, след това другото, а не заедно, тъй като е нужно да използвате за тези пигменти база. Аз използвам тази на NYX, която е Glitter Glue и ми върши страхотна работа. За да не засъхне базата, е най-добре да работите първо върху едното око, след това върху другото. Можете да ги нанасите и с четка, и с пръст. Честно казано, по двата начина работят за мен. И другото, което бих ви препоръчала да направите очите преди лицето, ако използвате тези пигменти, защото особено ултрахамелеоните са доста фини и ако се разпрашат върху лицето, просто няма махане. Но да, най-добре се работи с някаква база отдолу или от типа на Glitter Glue, както аз ви казах, че използвам, за да може самият пигмент хубаво да прилепне към клепача и да не мърда. С такава база си ги използвам вече доста време и не съм имала проблем до сега. Време е вече и да ви покажа ето тази визия, която създадох с два от пигментите. Като основа за сенките използвам ето този коректор на Essence. Нанасям го върху целия клепач и го разнасям с помощта на суха гъбка за грим. С помощта на по-детайлна четка вземам от цветът Lakes и с потупващи движения го нанасям в сгъвката на окото, като нанасям и малко над нея, следвайки формата на клепача. Наслоявам цвета, докато не получа желаната пигментираност. Със същата четка, без да вземам повече цвят, започвам лекичко да преливам цвета Lakes, който вече нанесохме, за да може по този начин прехода с следващия цвят, който ще нанеса, да е по-лесен. Вземам цветът Vitamin C и с отново детайлна четка започвам леко по леко с въртеливи движения да го преливам с цветът Lakes, който преди това нанесохме. Вземам една чиста пухкава четка и с нея допълнително преливам, за да може границите да са по-меки и сенките да са добре преляти. С същият коректор, който използвах по-рано и плоска четка, започвам да очертавам кът криса. Няма какво да ви обяснявам, нагледно се вижда по-добре. След като вече съм оформила кът криса, вземам една клечка за уши и с мицеларна вода почиствам вече нанесеният коректор и сенки. Правя това, за да може да не се наслояват прекалено много продукти. Вземам глитър лепилото на NYX и с помощта на пръстите си го нанасям върху вече очертаният кът криз. Отново с помощта на пръстите си и също така може да се използва и четка, нанасям от пигмент номер 90 във вътрешната част на вече очертаният кът криз. Върху останалата част на кът криса отново по същият начин нанасям и пигмент номер 701. Внимателно преливам двата пигмента, за да може да е по-плавен прехода между тях. Вземам от цветът Lakes и в крайната част на клепача съвсем лекичко го преливам с вече нанесените пигменти. За да придам малко повече дълбочина, отново в крайната част на клепача нанасям мъничко и от цветът Reputation.
За да завърша визията, нанесох ето този жълт брокат на долният клепач. Нанесох от ето този едър брокат във вътрешния тъгъл на окото и също така от този молив на Марк, който е в тюркоазен цвят във водната линия на окото, разбира се, и изкуствени мигли. Направих и още доста визи с пигментите. Дълго си поиграх с тях, за да мога да ви кажа реално какви са обективните ми впечатления и какво мисля. За тях ще включа различни снимки и кадри от визиите, които съм правила с тях. Ето и една от визиите, които направих с пигмент номер 705. Използвах го, като го нанесох в средната част на клепача и го прелях с друг блестящ цвят. Смятам, че се получи страхотно интересен нюанс, преливащ от червеникаво-оранжево към зелено и жълто. Ето още една визия, която сътворих с двата пигмента, които използвах в днешното видео. Само че тук е малко по-различен кът криз и отново съм нанесла пигмент 90 в вътрешната част на клепача, а по целия клепач съм нанесла пигмент 701. Ето е и последната визия, която ще ви покажа. Тя е малко по-нестандартна. Направих един по-интересен кът криз и върху целият клепач нанесох пигмент 50. Смятам, че се получи много интересно. Бях вдъхновена от една снимка, която видях на Бела Хадид, така че it's cool. Това беше всичко. Наистина постарах се доста да си поиграя с пигментите, за да мога да ви кажа реално какво мисля за тях и да ви споделя повече. Ултрахамелеоните определено са за тези от вас, които обичат по-смелите визии и обичат да експериментират, но Клепач Pro имат и много красиви, нежни нюанси, които са подходящи за булки, за ежедневието и за абитюрентски балове. Така че ще оставя долу в описанието линк към тяхната страница и към социалните им мрежи, за да може да разгледате. Надявам се видеото да ви е било интересно и да ви е било полезно. Ако е така, не забравяйте да дадете палец нагоре и да се абонирате за канала ми, ако искате да виждате още видеа от мен. Ако искате да виждате по-интересни и повече грим визии, аутфити и така нататък, последвайте ми в Instagram. Това беше всичко за днешното видео. Надявам се да ви е било интересно и полезно. Ще се видим в следващото видео. За сега ви казвам чао и до скоро!